Здравейте, добре дошли, аз съм Кокаря. Днес ще ви покажа как да си направите това красиво сърчице. То отнема не повече от 15 минути, така че нека не губим време и да започваме. Преждата, която днес ще използвам, съм избрал да използвам Yarn Art на Dolce. Тя е прежда номер 6, ето както виждате, по дебелина, и се препоръчва за плетене на една кука, се препоръчва номер 6,5, но аз ще използвам номер 5,5. Ето тази на тюлеп ще използвам. Ще ни трябва малко вата. Ще ни трябват стич маркери. Ето, но аз не обичам да използвам стич маркери. То е по желание. Вие може да използвате съвсем друго, както аз ползвам. Ползвам тези кончета да си отбелязвам вместо стич маркера. По-лесно ми е. И също така ще ни трябва една игла с голямо ухо за пришиване и една ножичка. Така че, хайде, нека не губим време и да започваме. Първи ред започваме с 5 ниски пълнежа в магически кръг. Ако все още не можете да правите магически кръг, можете да го направите с метода от 2 синджир бремка. И така, сега 5, значи аз ще направя 2 ето тук. Ще опъна малко, за да съм сигурен, че е добре. Ето така, супер. И още 3 ниски пълнежа ще направя в първата. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ниски пълнежа. Ето така и пристягаме. Нашия първи ред е готов. Във втори ред трябва да увеличим във всеки един нисък пълнеж. Трябва да направим по 2 ниски пълнежа, или в края на втори ред трябва да имаме 10 ниски пълнежа. Ето 1, 2, 3, ще се видим в края на реда. 9, 10. Ето така, 10 ниски пълнежа в края на втори ред. В началото на трети ред аз ще си сложа моето конче, където ще си отбелязвам началото на всеки нов ред. И как започваме? Започваме с 3 ниски пълнежа трети ред. 1, 2, 3 ниски пълнежа. В следващата бремка имаме едно увеличаване. В следващите имаме 3 ниски пълнежа. 2, 3 ниски пълнежа, едно увеличаване. Ето така. И завършваме нашия ред с 2 ниски пълнежа. Или в края на ред трети трябва да имаме 12 ниски пълнежа. Ето така, края на ред трети. В ред четвърти трябва да имаме 12 ниски пълнежа. Или навсякъде правим по един нисък пълнеж. 1, 2, 3. Ще се видим в края на реда. 11, 12. И така завършихме нашата първа гърбунка на нашето сърце. Сега трябва да направим още една такава, но преди да направим такава, в първата само ще изрежем едно малко конче, ето така ще изрежем и ще опънем съвсем леко ето тук и ще го оставим така. Така че това е нашата първа гърбунка. Сега ще направя втората гърбунка и ще се видим с вас отново. Ето ни сега в края на ред четвърти на втората гърбушка. Ето е и първата гърбушка. И сега какво трябва да направим? Трябва да свържем двете гърбушки. Така, това е краят на нашия ред. Ето тук, както знаете, леко ще опънем, ще вкараме и ще ги съединим с залепена бримка. И това няма да се брои като бримка, просто ги хванахме заедно. И сега, за да бележим началото на новия ред, трябва да сложим това конче тук. Малко е объркващо, но ще се постарая да ви покажа бавно. И сега трябва да направим 24 ниски пълнежа по
по целите два кръга, или сега ще ви покажа как. Ето, това се брои за един нисък пълнеж. И продължаваме сега. Когато направим 12, ще ви покажа 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ниски пълнежа. Когато дойдете тук, не се бъркайте, това е от новия ред, който сложихме, така че ето така малко го избутвате навътре и ето тук, където беше старият, това е на старото, така да го наречем, махаме и продължаваме в тази дупка, правим 13-то, ето 13. Тук ще се получи една дупчица, но това е абсолютно нормално, не се притеснявайте, после ще го завършим. Така че сега завършваме до 24. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Така, ето, 24 ниски пълнежа. Завършихме нашия пети ред. За да започнем нашия шести ред, изваждаме нашето конче, слагаме тук и продължаваме с ред номер 6 или 5 ниски пълнежа. Ето, 1, 2, 3, 4, 5 ниски пълнежа, последван от 2 намаляния. 1, 2 намаляния, последван от 6 ниски пълнежа. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ниски пълнежа, последван от 2 намаляния. И завършваме нашия ред с 5 ниски пълнежа. 1, 2, 3, 4, 5 ниски пълнежа. Или в края на този ред трябва да имаме 20 ниски пълнежа. В ред 7 трябва да направим 20 ниски пълнежа. 1, 2, 3. Ще се видим в края на реда. 19, 20 ниски пълнежа. Това е ред 7. Сега е момента да затворим нашата дупчица. Какво може да направите? Аз вкарвам куката. Вие можете с игла, но аз вкарам куката. И ето просто е така издърпвам и правя един нисък пълнеж. Ето така. Издърпвам и нашата дупчица още не е затворена, но може да го направя. Още веднъж мога да го направя. Ето така. Вкарвам, изкарвам, издърпвам, правя един нисък пълнеж и изваждам. Ето така пристягам. И нашата дупчица е затворена. И сега продължаваме нашето сърце с ред 8. Правим 3 ниски пълнежа с едно намаляне. Тази последователност трябва да бъде направена 4 пъти. 3 ниски пълнежа, едно намаляне. И ще се видим в края на реда. И едно намаляне. Или в края на ред 8 трябва да имаме 16 ниски пълнежа. Ред 9 трябва да направим последователността от 2 ниски пълнежа с едно намаляне. Това трябва да бъде повторено 4 пъти, така че ще се видим в края на редът. Намаляне.
в краят на ред 9 трябва да имаме 12 ниски пълнежа. В 10 ред имаме последователно с един нисък пълнеж с едно намаляне. 4 пъти тази последователност трябва да бъде повторена. Ще се видим в края на редът. Ето ни в края на ред 10 трябва да имаме 8 ниски пълнежа и сега е момента, когато ще напълним нашето сърчице. Вкарваме крайчетата и натъпкваме нашето сърчице с вата. Ето така по крайчетата. Един малък съвет мога да ви дам, когато пълните малки проекти, да се слага по-малко вата. Ето така, къса се на малки порции се слага. Това го знам аз от видеа, където съм гледал. Така че се натъпква и се пъха по стените. Да взема още малко. Ето така. Хубаво се натъпква по стените. Смятам, че така ще бъде добре. Може би още мъничко. Така. В ред 11 трябва да направим 4 стеснявания. Изкарвам си вече маркера и кончето, което използвам, 4 стеснявания. Ето, едно намаляне. Две. Три. 4. Изкарваме едно конче, изрязваме. Ако искате сега, може да си натъпчете още малко, защото тук имаме сега една дупчета, имаме в момента, но аз смятам, че при мен няма нужда да се тъпче още. Просто ще зашия сега с моята игла, ще зашия последните 4 дупчици, които са се образували. Не дупчици, а последните 4 ниски пълнежа, които са останали. Когато пришиваме последните 4, винаги от първата бримка, сега няма как да се види много добре, но ето е първата бримка от реда, от външната страна, отвън навътре, и втората от външната бримка само, отвътре навън, се прави бода и се пристяга. И съответно, ето тук от външната, отвън навътре, отвътре навън. И накрая, даже в последния ред, ще направя едно възелче, ето така, за да бъде по-сигурно. Ето така пристягам и вкарвам в произволно и изкарвам в произволно място моето конче. Опъвам умишлено опъвам малко, за да може, когато го изрежа, когато се отпусне, да влезе кончето навътре. Ето така. И сега, когато го размачкам да го разходя кончето, ще разходя и самата вата. И смятам, че моето сърце се получи чудесно за 15 минути, по-малко от 15 минути. Чудесно сърчице. Не смятате ли, че е уникално? Пишете в коментари, ако имате въпроси. Ще се радвам да кажете дали ви е харесало това сърце. И до скоро. С обич, Кукаря.